Пътя в пустинята. Какво е силно? Ей, няма ракия! Моля да погина Камила. Interesting. Малкото Пулки отива в Тунис. Сега отиваме нагоре към самолета. 8. Няма никой. Там някой с колело. Само сме в Mad Max. Значи сега си български участвам в Mad Max. Mad Max е общо филм, където е в пустинята. Живот, след като живота вече е опустошен. Да, тук сме. И тук сега ще има такива кълбета, деца е така просто седя. Да. Им чук се съм в някакъв уестърн филм. Да. Пристигаме тук в спалнята. Нямаме гардероб, имаме по-малко скафче. Тук е много шумно. Спалнята е хубава, има място. Имаме кухня. Няма я ползваме. Имаме кухня, но нямаме гардероб. Имаме кухня, нямаме гардероб. Да. По принцип. Кухня няма да. Не. Като място за поставяне на нещо имаме. Но сега ще ходим да ядем, че умираме от глад. Ще ходим в Сахара вторник. Ранено. В момента седнахме в една шиша, дето е в базар. Явно да. С някакви традиционни дрехи, да. И после от някъде футбол. Поръчахме си малко шиша, беше ни трудно. Трябваше ни малко така да разберем. Тук има чай от бадеми. Чай от бадеми и от някакви други неща, да, други ядки. Да. И имаме приятна музика. Ма интересно някакси така, че така си водят новините, а не като правиш Юксел Кадриев. Да. С слънчето. Значи общо взето ние сме някъде там, ни хотела и после тук е като един базар. Има, да, традиционни рокли, забоги. Сега ни дадоха напитките, нали, забоги. Има такива самки, те са забранени вече. Така ли? Еми да, Защо не това го са знаех? пластмасови. За костенурките. Верно. А тук пък ще ги има. Не знам, че са над закона. Над закона. Получихме бога! Имбалги. С боги. Тунис версия на Спрайт, това ни казаха. Да, хубаво е, да. Забранените сламки, даже ни слагат по две. Тейст тест. Вкусно ли? Ами като сена от витамин С. Получихме нашата шиша и на Боги много ги харесва. Деде колко дим. И няма вкуса на никотин. Сено съм на село и сме си направили такова домашно. Ето я хабибито ни. Мислиш ли малко наргиле? Седни. Вие само тук да снима и си тръгне. Да. Здрасти. Тук сме в Гърция. Верно като Гърция малко. Да. Сега сме в Сиди Бусаид. Всъщност не. Това е телската версия на Сиди Бусаид. Малкия Санторини. В момента отиваме да закусваме, че умираме от глад. Всеки път минаваме покрай тези Това е хубаво. Това е лабиринти. Ходиме, завиваме. И чак тогава стигаме до рецепция, там ресторант, басейн и други неща. Трябва да изминем Да малко си вземеш. път, да стигнем. Не просто да вземеш асансьор, да слезеш долу в ресторанта. С пижамка. Има нещо. Чакай, то ние сме там. Ние сме лабиринти. Да, там сме. Interesting. Какво е силно, могъщо, отива да яде, да става по-силно. Не, то е малко, то е добро. Утре сме в Сахара, ето Боги пак тича, тя отива на нейно приключение. Да, една минутка и сега като се почерпите, гледайте насам. Си, по-сладко ме, най. Бебе. Да видим джамията, да отидем нагоре. Това ли е малката ни джамия? О, каква сладка малка джамия. Вече сме на джамията на Кауран.
построен през 670 година, една от най-големите на Северна Африка. Вътре по средата имаме слънчев часовник. По него определят в колко часа се моли днес. Arabian cookies, на. Виж, нови ми дрип. Hakuna Matata. Акуна Матата. Слънце. Топличко. Опитата в пустинята. Значи тук в момента сме на Солено езеро. Сега съм се баня. В момента с Бог ще покажем нашите нови приятели. Камилите! Здравей! Стана. Качи да му я изкара. С какво, с колата? Да, много неопитно и да... Сега се намираме в снимачната площадка на първия филм на Star Wars. Сега сме в града на Лук Скайуокър. Боги, ти знаеш кой е Лук Скайуокър? Това е джедая. Ето тук една Камила. Очаквате, че ще има хора, които ще ви дават малки животинки. Забравих името на животното, за да може така да си направите снимка с тях и после да вземат някакви пари. Оле, белата шапчица. В един момент гледам първия Star Wars филм, в друг момент съм на площадката на първия Star Wars. Ти изобщо тук не очаквах, че се Да. Сега с бебето отиваме в Оазис и в зоопарк. Оля, чика. Е така пред дупката. Ти боги ли си? Ти как се зова тук, Ками? Къде? Зу в пустинята. Охо, Боги си има приятелче. Здрасти. Вие си приятелче. Смотрите! Сега в дневния ни тур сме в един друг хотел, да поспинкаме, но първо да хапнем и утре ще бъдем на Камили. Боги да се оправя, защото ще ни взимат 4 сутринта. Отиваме на изгрев. Хайде, вятър! Изгрева. Тича малко в пустинята. Бе, тренирам за маратона. На върха на света. Ако искате сувенири в средата на пустинята, елате насам. Може да шиша да пушите. Сега сме на местоположението, където ще се качим на Камила. Е, готино. Да. Готино. Оле, боги на Камила. Еми днес е един нормален ден, аз и моята Камила. Много яко. Има нов член в нашето семейство. Казва се Заки. Заки, той е Заки. Оле, Даниил. О, колко ти добро. Не знам, на момента сме просто в пустинята, бебе. Ние сме в пустинята. С Камили. Ти си звезда. Леко Боги. Ето мама тук върже Боги. Боги моделчета, а така, по тотален друг начин. Аз не мога да го направя. Боги е пират. Не мога.
Сега сме при барберите. Където са живели барберите, може би са още живеят, не съм сигурен. Това са първите жители на Тунис. Тук. Това е малка туалетна. Здрасти. Те си живеят тук. Ето ги там. Чай, в момента снимам хора, които живеят тук. Добре. Аз сте видно много култура. Иначе боги, много от тези домове също така са били в филмите на Star Wars. Те тук примерно спът. Едно семейство може да спи тук. Едно огледало, шкафче. А то жената тук. Сали. Bonjour. Ouais, ça m'a fait plaisir. Кратиме в Рим. Пуките са на нова дестинация. Втория Рим, да, Рим. Не, това е Ел Хам или Ел Джам. Това е втория най-голям амфитеатър в света и сега влизаме вътре да ставаме гладиатори. А първо само вижте колко е голямо това място. Вижте бой колко е малко. Леле, каква е архитектура. Това е ако сувенирче. Така е хубаво. Сега се скачваме горе да си направим едни хубави снимки, спомени. Мале! Бебе? Приятели, ето точно тук са се били гладиаторите. Вау! Бой, покажи си така силата. Това ли силата? Леле! Уляла! Колко хора ли трябва да построят това? Шукароне. Ого! Почва! Леле! Готино е, да. Тук, под Колизеума, са били гладиаторите. Те са чакали да се бият на живот и смърт. Да. Кой ще бъде легендарният герой в Колизеума? Да, бе, да. Решихме да отидем под Колизеума, да видим как гладиаторите и пленниците са живели. Да. И оттам горе са мятали примерно храна, вода. И те просто били тук, чакат. И мисля, че нали, който е бил най-успелият гладиатор, получава нали, повече овации, повече храна, неща. А пристанището виждаме отясно. Идваме към Тунис, Картаген и Сиди Бусаид. На римските богове. Сега се намираме в по-модерната част на Тунис, столицата Тунис. С една красива гледка. Тук изглежда много повече, едно сме в Европа. Те и това обясняваха, че северната част на Тунис е по-европейска част. Малко като Гърция с всичките бели сгради. Ще си направим още няколко снимки ето там горе. Още малко история ще разберем за града и се надяваме да ви хареса. Ето в приятната част на Картаген. Урала! Много ми е приятно така да съм с тези дрехи от шилата, все едно наистина съм на почивка. Защото се пренасяха Мамет, просто то времето беше много странно, ама сега е хубаво слънчево. Сега се намираме на термите, с една много красива гледка и на боги, който си вържи обувките. Оле, ето. Приятели, сега се намираме вътре. Дупка. Опа! Ела малко боги. Опа! И браво на богито! Те едно съм хиляди години назад. Сега с пукито ще минем през пазара. Всичко е синьо. Ние сме в Санторини общо взето. Да, малкото Санторини. Видите как изглежда. То как минат колите тук. Верно. По това време, когато се
предстои. Сватба ли има? Следва Сидито Саид в деня на сватбата си. Жените първо отиват и се разхождат из уличните. Има рандъм сватба, от никъде почна. Танци, музика. Градове по брегова линия е имало този проблем, че има пирати вътре в самия град. И за да покажат тунизийци, че в Тунис, че в този район няма пирати, те боядисват стените в бяло и прозорците в синьо. Синьо е море, бяло е свобода, така че свободно море. И по този начин корабите, които плуват, виждат синьо-бяло и разбират, че тук е безопасно, тук могат да спрат, тук могат да се отбият. И затова има толкова градове в синьо-бели цветове по брега на Средиземното море. Цялата тази улица е централната улица. Главните ви герои се намират в центъра на столицата Тунис. На Витушко. Тяхната версия на Витушка. Юпи, тяхната църква, ето я, много голяма и красива. И тяхната версия на Биг Бен. Нали, те имат тяхна версия на Биг Бен. Да, чак към края, Биг Бен. Биг Бен Тунис. Браво, Тунис, имате ваша версия на Санторини и Гърция и ваша версия на Биг Бен Лондон. Крадат. Крадат малко. Сега с Бой говорим как днеска седно бяхме в Дели. Първо Картагена беше като Италия, останали постройки. После Сиди Босейт, Гърция. Гърция. Сега обаче не знаем в кой. Да, сега е интересно, защото сега сме в Тунис просто. Сега сме в Тунис, но е странно да се види, защото нашия мозък възприема Тунис като, нали, дезерт. Нали, като пустиня, така да се приемаме, нали, натрошено или красиво все пак от моменти. Ние просто пресичаме, не знаем какво правиме. Този център е нещо смесено между София и Пловдив. Предавам телефона на следващия. Добре, на следващата зима. Хотел. Сега слезем в един друг базар. Ето за боги, бижута. Да, има такова срето си и тъмно си. Не замислено. Ами свърчихме с базара, малко се базарихме, нова гривничка. После от 45 динара до 25 динара, до 15, до 10, до 7, какво ще И накрая? 2 евро, 1 паунд. Най-вероятно е било и Не, по-евтино. 2 евро и 1 динар, не е паунд. Да. Знаем, че е било по-евтино, ама човекът беше поне Беше забавен, да. забавен и Забавно се... решихме да му дадем малко повече. 2 евро и динар. 2 евро и половина. готино. Много е хубав, много е готина. По-гено и отива с лака. Си лака, айде. Също така, това беше най-хубавото. Всички други бяха толкова фейк, Да. златни. Тунис. Невъзможното се случи. Времето се оправи. Сега с Боги си разглеждаме мечтаната лодка. Избираме си мечтаната лодка, яхта. Времето приятно, хубаво. Ох, точно това се надявах от Тунис. Ох, искам да съм капитан. Ще си има яхта, ще кръстим богиня. Богиня, ето моята Това съдържа богиня. богиня. Юпи! Оля, амигос! Последният ни пълен ден в Тунизия! Студено. Сетих най-накрая морето в Тунизия. Ветровито, студено, но след като плуваш малко, свикваш. И Аз няма вълните. да го опитам. Студено. Студено. Солено съм. Мокър съм.
Não. Banana, para o peixe. Това не е банан. Banana finish. Намерих си калинка. Сега сме на плажа и ще видим дали ще стане с мен до хотела. Приключението на калинката и Боги. И тук едно муле. Носи товара. Може да се казва чери. Това е чери. Чери. Това е чери калинката. То се скри на Не знам дали се вижда. Да, скри се на сянка и така си пътуваше през цялото време. Като сега отиваме вече вътре, ще намеря сянка и ще се оставя. Ето Чери, последни кадри. Ето я.